Приятели, умножението е като магическа пръчка. С нея можеш да решиш всяка задача като по поръчка. Едно по едно, това е ясно. Едно, две по две, четири, колко е лесно. Три по три е девет, запомни го, приятелю. Четири по четири, 16, прави добро начало. Пет по пет е 25, времето за колело е идеално. Шест по шест е 36, нямаш температура, всичко е нормално. Седем по седем е 49, проверете има ли такава страница в учебника. Осем по осем е 64, колкото две широки усмивки, запомнихте ли? 9 по 9, 81, като дърти ви се, яло 10 по 10 е 100.